Whoa. Уважаеми зрители, здравейте! Започва коктейл в събота вечер, седмица преди най-светлият християнски празник Коледа. Ще се опитаме да ви заредим положително и да бъдем интересни за вас. Тази вечер наш специален гост ще бъде една уникално красива жена. Това е топ моделът Теди Велинова. Тя ще гастролира само след минути. Всичко най-интересно около нейният живот и новото й амплуа ще научим от самата нея. Темата, по която ще говорим днес, е разликата между това да си с различна сексуална ориентация в България. Ограничен ли е българинът в мисленето си спрямо сексуалната ориентация на хората? Имат ли място хомосексуалистите сред обществото? Интересен разговор с нашите гости Ицо Петров и Кирил Вълчев в Скалата по-късно в предаването Коктейл в събота вечер. Също така ще ви заредим и с малко късмет дни преди Коледа с едно момиче на късмета, което отново малко по-късно в Коктейл в събота вечер. По традиция ще научим и светските новини с нашата кандидат-водеща Богомила. Тя ще гастролира при нас отново малко по-късно, за да научим какви са светските събития според нея за 2010 година. Но преди всичко това, искам да ви кажа, че знаете, че ние освен по нашата любима телевизия Своге, се излъчвахме и в сайта allmedia.bg. Вече няма да ни гледате в този сайт, тръгваме си оттам. Wow. Както ви обещах, вече е време за светските новини с нашата кандидат водеща Буги. Буги, здравей отново. Здрасти. Бяхме интересни гости, интересни теми. Надявам се, че ти е било интересно и на теб. Много ми беше интересно. Гостите бяха изключително талантливи хора, които просто ме очароваха. Просто е предизвикателство да се работи с теб. О, благодаря ти отново. Хубави думи за мен. Как се чувствам в този момент? Едно голямо благодаря ще кажа. Задачата, която възложих на Буги, която ще обсъдим, е светските новини. Какви според теб светски събития белязаха отиващата си вече 2010 година? Как ги класира ти като топ 5? Ами, ще започна с това, че през 2010 година се случиха много неща. Не мога да кажа, аз съм направила мой личен топ 5 на новините, които със сигурност ще останат в историята, и ще започна с новина номер 1, а именно световното първенство по футбол, което се проведе през лятото на 2010 в ЮАР, и тогава за първи път в историята на Испания имаме световна титла за отбора, благодарение на гола на Иниеста, който беше вкаран в последните минути след ужесточен бой с Холандия. Така че световна титла за Испания, ура! Ура, да! Втората ми новина е тя също от света. Потомка на български емигрант Дилма Русев спечели президентските избори и стана първата жена държавен глава в Бразилия. С 56% от гласовете Дилма Русев спечели и така стана първата жена президент в най-голямата държава в Южна Америка и осмата по големина икономика в света. Всъщност това е едно голямо браво, че имаме такъв човек. Вече до втората новина виждам, че си така доста политически новини. Гледаш ли политика? Интересуваш ли се от политика? В границите на допустимото не се интересувам чак толкова много, но да знам какво се случва по света, у нас. Не се въвличам твърде много в политиката. Да е нищо и да е разнищвам, не. Добре, третата новина.
Третата ми новина е през пролета на 2010 година в ефира на BTV стартира една от най-мащабните продукции, излъчвана до сега, а именно сериалът Стъклен дом. С цялата плеяда от БГ звезди, които участват в него, както и с динамичния сюжет и начин на заснемане, сериалът за отрицателно време стана хит номер едно, както на български екран, така и в ефира на една от най-големите турски телевизии. Така че смело можем да заявим, че България е достойно отвърнена удара от страна на турските сапунени нападки. Така, новина номер 4. Новина номер 4, тя е по-пикантна, бих могла да кажа. След близо 20 години опит пред камерата в филми за възрастни, кралицата и любимката на милиони мъже от цял свят, Джена Джеймисън, заяви официално пред медиите, че се оттегля от порноиндустрията. В името на двамата си сина, близнаците Джеси и Джефри. Джена заяви пред медиите, че не би искала да бъде възприемана от децата си като порно икона, а като тяхна обикновена майка и съвсем обикновена жена. Но дали това ще се случи, ще разберем след години, защото интернет индустрията знаем, че няма как да остане скрито покрито, но тя се надява, тъй че продаде компанията си Клуб Джена на Playboy за 30 милиона долара и се оттегли достойно. И новина номер 5, но тя ще завърша с малко по-трагична вест, която е от България. Буквално преди броени дни ни напусна големия български актьор Андрей Баташов, който си отиде на 45 години след тежко боледуване, но който можем да кажем, че остави зад гърба си десетки успешни кино и театрални превъплъщения, които със сигурност ще останат в сърцата на милиони български зрители. Така е, наистина, за съжаление, млад си отиде Андрей Баташов, един много талантлив актьор. Мир на праха му и ще се радваме на неговите спектакли. Да, но и по-скоро на ролите, които оставил в киното. Така, поклон пред светлото му памет, аз бих искала да допълня. И така, искам да кажа на зрителите, че това бяха моите 5 новини. Не казвам, че това са изключителните, които ще се запомня за 2010-та. И се надявам тук нататък да правим още много такива известни новини. Аз ти благодаря, че подбра така интересните според теб. Като че ли ми направи впечатление, че не се интересуваш много от светския живот в България? С нищо ли не успяха да те впечатлят родните звезди през 2010-та? Ами, има така събития, които се случиха и на родния подиум, които бих могла да кажа, но може би се така се оставих да ме води световния хайлайф. Какво можем да кажем? Примерно за футболиста Митко Бербатов, Манчестър Юнайтед, който беляза едни чудесни 8 гола тази година. Беляза хет-трика срещу Ливърпул. Нещо, което са го правили единствено и само 3 човека преди него. Той е четвъртия в света, който е вкарвал 3 гола на такъв матч, вечното дерби между Манчестър Юнайтед и Ливърпул. Той е българин, трябва да се гордеем с него, както и 5 гола, които вкара в последния си матч. Какво да кажем? Примерно някоя пикантна новина около известната Николета Лозанова, която се така намеси, измести чаровната Алисия и завзе сърцето на Валери Божинов. Да. Чухме и други, които са и други през това време са били в неговото легло, примерно. Да, наистина, това бе една новина, която ние коментирахме в предаването за Валери Божинов и Николета Лозанова, рокадите, които се случиха между тях. Буги, благодаря ти, че подготви тези светски новини. Ще се видим към края на предаването. Нашите зрители, предполагам, че ще те харесат и няма как ти се справи невероятно. Сега обаче нашите интересни разговори, теми в коктейл в събота вечер продължават. Знаеш, че сме пълни с предизвикателства, така че предлагам с теб да ги видим, така че нека да видим какво следва. Wow. Вече време за нашия специален гост днес. Време да посрещнем, както ви казах, топ моделът Теди Велинова. А, момент. Аха, ясно. Първо нека да видим коя е тя и тогава ще я посрещнем. Коя също е Теди Велинова? Нека да видим. Теди Велинова е родена в град Варна. Стартира професионалната си кариера на 14 годишна възраст и сега е сред най-предпочитаните лица в родния моден бизнес.
Носителка е на титлата топ модел 2003 година. Красивата брюнетка е завършила право, но за сега е загърбила тази сериозна и отговорна професия. В момента се изявява като стилист народни артисти. За кариерата, клюките и личният живот ще си поговорим с Теди Велинова сега. И така, нашият гост днес е топ моделът Теди Велинова. Не крия пристрастието си към нея и че страшно много ѝ се възхищавам. Здравей, Теди! Здравей, караш ме да се чувствам много удобно. Уникално красива си, тази твоя красота просто мисля, че е оценена от цяла България, пък и от целия свят. Ами, мисля, че докато стигна до това ниво да ми оценят красотата, съм се борила с зъби и ногти, така да се каже, наистина да ме оценят. Кажи ми сега, как стартира всъщност твоята кариера на модел? А моята кариера на модел стартира преди много-много години. Всъщност, преди 15 години, в момента работя на подиума с момичета, които са на такава възраст. И е малко странно, чувствам се като бабата на топ моделите. Самата аз се шегувам така със себе си. Ами, завършила съм курсове в една агенция, която се наричаше GAG. Всъщност, доста сериозни курсове. Половин година съм ходила, да. И всъщност от моя курс излязаха много така известни личности. Азис, примерно, който ми е много-много близък приятел. И не искам да крия завистта си към него, защото той ходеше най-добре от всички. Знаем за Азис и дори си един от неговите ангели, но за това малко по-късно. Тренирала си художествена гимнастика. Кажи ни сега на какво те научи спорта и сега практикуваш ли някакъв спорт? Спорта ме е научил първо на дисциплина и на послушание. Защото свикнала съм просто винаги да има някой върху мене, който да издава заповедите. Съм изключително стрикна в спазването им. Свикнала съм и на много лишения. Спорта ме е научил, че не всичко е розово и трябва да се примиряваме, ако нещо не е на 100% окей. Трябва да се преборим и да свикнем с всичките неуредени неща покрай нас. В момента не мога да кажа, че тренирам всеки ден, защото просто нямам време. Но ходя на фитнес. Не вдигам някакви страхотни тежести, защото структурата на тялото ми е такава, че много бързо пораствам. Аз не съм особено дребничка и не изглежда естетически издържано, ако една жена е с огромни мускули. Но правя по-скоро аеробни упражнения, ходя на сквош, тенис, спининг също така практикувам. И мисля, че е достатъчно, като че ли. И това се отразява много добре и на твоята фигура, виждаме всички това. А отново продължавам да те връщам в твоето минало. Твоите детски години са преминали с игри с момчета, повече момчета на чист въздух, така казваш в едно свое интервю. Би ли напуснала столицата ни, за да се отдадеш на спокойствие, чист въздух и защо всъщност си предпочитала да играеш с момчета? Дали пък те са по-истински от жените? Това е много добър въпрос. Аз смятам, че мъжете са много по-искрени приятели, отколкото жените, защото при мен има този проблем. Колкото и приятелки да има около мене, те винаги започват да се състезават с мене. А според мен приятелството не е състезание. Приятелството е да приемаш хората такива, каквито са, с положителните им, с отрицателните им качества. Едно време съм играла само с момчета, защото в моя квартал във Варна, където съм родена, нямаше момичета на моята възраст. И всички да бяха момчета и просто бях принудена, нямах друг избор. Казваш, че не си претенциозна. Това означава ли, че си похапваш всичко и все пак как поддържаш тази хубава фигура? Мога да кажа, че съм ужасяващо лаком човек. И ако нямах самоконтрол, сигурно щях да стана никакъв топ модел, нямаше да бъда. Просто ям всякакви неща. Има 2-3 неща, които не обичам да ям, но понякога път се отпускам наистина. Празници. Просто не мога да се въздържа, но обикновено или не ям изобщо и е свързано с някакъв вид диета или с работа, понеже нямам време и не мога да ходя по ресторант и така нататък. И в бързината, каквото хапнеш. Да. Каквото има всъщност. Теди, сега може би ще очудя нашите зрители, но ти си завършила право. Защо заряза тази сериозна професия и се отдаде на моделството и смяташ ли някой ден да застанеш в съдебната зала като адвокат? Адвокат Теди Велинова, как ви звучи? Ми, доста сериозно звучи. Глупости.
всъщност никой няма да ме възприеме в това ампула. А за съжаление, всички моделки в България се юрнаха, така ако мога да се изразя, да завършват юридически факултети. Това е нещо, което трябва нон-стоп да четеш и постоянно да си в час с промените в законите. Че, това е нещо, което трябва да живееш с него. Просто някъде по средата на моето обучение реших, че аз не съм точно такъв човек. Всъщност аз никога не съм искала да кандидатствам право. Кандидатствах археология. Това ми беше първата специалност. Но тъй като не ме приеха, единственият ми друг избор с история и с литература, тъй като с математика съм просто последна. И аз съм така също. Да, и затова влязах право. Аз винаги съм била много отговорен човек и винаги съм... Не знам, макар и да не ми е било интересно, съм се старала да уча и съм била една от най-добрите в моя випуск. Но просто прецених, че не е за мене тази професия. Предпочитам да творя разни неща и по-свободен дух съм, отколкото да се затворя в един офис, примерно, или в да ходя по съдилища, да гледам мъката на хората в очите и примерно да им измъквам последната стотинчица от тях. Не, не. И да бъдеш облечена в тези скучни черни тоги. Мисля, че не ти отива. Не, не. По-добре е да се занимавам с стайлинг, нещо по-весело. Теди, ти обичаш да четеш много книги. А кажи ни сега, с какво се различава четенето в някоя статия или някой материал в интернет от четенето на книги? Има ли някаква разлика? Ти как мислиш по този въпрос? Ми, не знам, според мене хората напоследък наистина като че ли са пристрастени към интернета. И мога да кажа, че толкова рядко срещам човек, който чете книга. Примерно познавам 5-6 човека, които си носят книжката някъде и сядат и четат. Не знам, според мене има нещо по... не по-романтично, ми нещо по... как да се изразя? Интелектуално. Да, може би така. Винаги съм била... винаги съм се вторачвала в хора, които седят някъде на някоя пейка в парка и четат книга. Това е нещо, което не може да се срещне всеки ден. Нещо, което е рядко виждано. Ти какво те така свърта, да кажа, пред компютъра? Кои сайтове посещаваш? Какво четеш в интернет? Да, тук ме уловихте. Мога да кажа, че аз съм толкова зле с компютрите. Не е за вярване просто. И абсолютно никакво време нямам. И почти не ровя никъде. Примерно, ровя се в разни сайтове за разни стайлинги. Посещавам фотографски сайтове, за да видя работите на разни стилисти, гримьори, фризьори, последните тенденции. Но да се ровя, примерно, в клюкарски сайтове или нещо подобно, изобщо не ми е пресъщо. Един-единствен път съм чела коментари за себе си в един интернет сайт. Бях потресена от злобата и гадорията, която бяха изписали за мене хора, които практически никога не са ме виждали. Бях толкова разочарована и повече никога не съм посягала към такова нещо. Много злоба и много завист има в тези сайтове. Наистина няма личност, която да не е оплюта, да не е помия да изсипа навърху нея. Мисля, че един комплексиран човек може да направи това нещо. Аз съм съгласна с това. Теди, казваш, че си един различен модел на подиума. Кое те прави различна? Различна ме прави първо визията ми, защото аз не съм комерциалният модел. Моята красота е доста по-различна и може би затова за първи път съм така дизайнери, които са се занимавали с по-алтернативна мода, те са ме приели като техен модел. Всъщност дизайнерката Мариела Гимичева, която е доста по-различна от дизайнерите в България, тя ми подаде ръка. Ако не беше тя, всъщност да каже, ти ще дефилираш с моите дрехи постоянно и ти ще бъдеш мое лице, аз никога нямаше да бъда на това ниво. Може би, примерно, след 2-3 години щях да се наложа, но аз бях толкова различна, с къса коса. Стотици пъти са ме свалили от подиум, защото са ми казвали, ти не можеш да облечеш булчен скарокля, защото си с къса коса. Все едно жените с къси коси никога не се женят и така нататък. Но едно време беше доста по-различно. В момента съм по-различен модел именно заради огромния опит, който имам. Защото дори без репетиция, без да съм виждала подиум, аз мога да се вместя на секундата, без да допусна да чукна дърва, каквато и да била грешка. И винаги мога да отреагирам в дадена ситуация, знам какво трябва да се направи. Дори нещо да сгреша, винаги ще го изиграя и хората няма да разберат. Може би затова съм по-различна. Така, изключително нещо ме впечатли много, като се ровя в интернет за теб.
Няма сега да крием, мисля, че и повечето наши зрители знаят, че ти наби, силно казано, репортерка на Сигнално жълто. Но пък в едно интервю за Вестник казваш, няма да казвам какви други журналистки съм била, защото не е документирано, но като ме предизвикват, така става. Така че да внимават, какво може да те накара да скочиш на някого, какво те дразни, какво те възмущава? Дразни ме това, че има журналисти, които ми навлизат прекалено в личното пространство. Всеки човек си има някакво лично пространство, което не бива да бъде нарушавано. А те с, въпреки предупреждения, редица предупреждения от моя страна, молила съм ги учтиво след това с порязък тон да му оставят на мир, защото първо не е момента, второ не съм в настроение да отговарям. Те са ми задавали безумно гадни въпроси от рода на това каква ти е цената. Ти явно ме разглеждат като килограм картофи на пазара, откъде да знам. Но бутане с микрофон по рамото и така нататък. И аз просто не издържах. Аз съм много импулсивна личност и понякога път не мисля какво правя. А пък веднага, т.е. известен период след твоето такава сбиване с репортер на Сигнално жълто, след това ти работи с Албена Вулева, но смятам да го коментираме, защото ти си го казала. Все пак сега в какви отношения сте с нея? Всъщност от тази въпросна сесия аз не съм се виждала с нея. Това беше единственият ми сблъсък с нея. Тя беше отказала категорично да работи с мене като стилист за това издание, но те бяха обяснили, че аз съм единственият стилист, който може да работи за момента там, така че трябва да се примири с това положение. Наистина тя се държа изключително професионално. Аз не мога да отида някъде, където работя и да се хвърля срещу нея и нещо да се заявам с нея. Това е недопустимо. И тъй като тя видя, че аз много така професионално се държах с нея, грижила съм се за нея като стилист за определена звезда и така нататък. И в интерес на истината тя дойде най-накрая след снимките и ми каза: извинявай за това, което сме говорили за теб в нашето предаване, но това е работа. Надявам се да ни разбереш. Аз имам една единствена известна личност, сега няма да казвам името кое, срещу която наистина така на личностна основа във всяко едно предаване бълво какви ли не неща срещу нея. Мисля, че всички ние се досещаме коя е тя, но пък и аз няма да кажа името. В момента си стилист на много родни фолк изпълнители. Как се работи с тях? Имаш ли приятелки дори сред тях? Всъщност с почти всички, с които работя, аз съм, не мога да кажа, че съм в изключително близки отношения, но те ми се доверяват, защото фактически аз съм човека, който ги облича, съблича и нормално е да ми се доверяват за какви ли не неща. Работя наистина с много поп-фолк изпълнителки. По някой път се работи трудно с тях, защото кран-краща те са звезди и трябва да бъдат показани. Всяка една иска да бъде строго индивидуална, нещо да не се повтаря при някоя друга и се следи за такива неща и са малко така мрън-мрън от време на време, но като че ли имат респект от мен и на мрънкът чак толкова много. Теди, ти в момента си също и стилист на предаването в джаза събота вечер, което стартира на 4 декември с талантливата Вили Сечкова. Там отново си стилист. Капризна ли е Вили Сечкова? Не, мога да кажа, че Вили Сечкова е сигурно най-големият професионалист, с който съм работила. Изключително фин човек, много интелигентно момиче. Това е човек, който сгъва дрехите по-добре от мен и им чувството. Толкова много пази, а съм работила с супер много хора, аз не съм срещала такъв човек. Супер точно, като и кажеш на секундата, няма една забележчица по нея просто. Браво, поздрави за Вили Сечкова в такъв случай. Сега отново я ще навлезна така малко в личните неща от твоя живот, малко по-жълтото, по-светското. Имаш ли мъж до теб сега? Много мъже около теб. Бербатов пише, че си отмъкнала гадже на Глория, рапърът Експлисит. Всъщност, каква е истината? Дай да разплетем тази сега интрига. Гадже на Глория никога не съм отмъквала. Не знам защо го написаха това нещо. Ние с Глория сме си в нормални отношения. Никога не съм... Всъщност, аз дори не знам тя с какви мъже излизат, да я отмъкна някакво нейно гадже. Наистина с истинското име на рапъра Експлисит е Христо. Имахме така една авантюра, но решихме двамата, че просто не сме съвместими като характери. Просто в такъв момент бяхме, забавляхме се известно време заедно, но просто не се сработихме, как така да кажа. Аз съм по-съвместим
особен човек и просто се разделихме съвсем приятелски, в момента не е в България, доколкото ми е известно. За Бербатов си изписали ужасно много неща. Дори ме обвиняваха, че аз прелитам всеки уикенд до там. А къде е била Елена в цялата ситуация, просто не се знае. Сигурно сме ходили двете по стадионите, което е страшна измишльотина. Че аз винаги съм отговаряла така, просто да остават митко на страна, защото това е един човек, който прославя България и постоянно се роват в личния му живот. Аз го познавам, що за човек и на него изобщо не му е приятно. Излязаха едни доста неприятни така статии с една негова уж така наречена приятелка, която показваше разни SMS и не смятам, че това е коректно, дори някой да е имал някакви отношения с известна личност, да се спекулира по този начин. Не ми е окей, нещо не знам. Така, аз съм на това мнение. Ти си един от ангелите на Азис. Кажи ни сега как се запозна с него, за какво не се разбирате, за какво се карате, как се забавлявате? Всъщност ние се запознахме в тези курсове за модели, за които споменах преди. И доста често се засичахме. Значи, той е, мисля, че дали е мой набор или е с една година по-малък от мен, вече не мога да си спомня. И в началото на неговата кариера аз съм снимала един единствен клип с него. И когато бяхме с другите ангели на Азис, аз му се скарах. Казах му, че всичките ангели са снимали толкова много клипове и той обеща тържествено по телевизията, че ще направи клип с всичките си ангели. Не знам как ще ни побере всичките. Първо Васил е изключително талантлив човек. Той е... Аз винаги съм искала да пее, не мога да пее, пее фалшиво, той има страхотен глас. И мисля, че е професионалист в това, което прави. Вече за неговото поведение в обществото не мога да коментирам, защото всяка една звезда си избира как да бъде... За мен това е едно лице, то е съвсем друг човек. Съвсем друг човек, който го познаваме и ние, близките му хора. Да. Това е, че ти го познаваш лично и знаеш най-добре какъв човек е той. Кажи ни сега, има ли вкус и стил българският хайлайф? Ами има много да се учи. Аз съм доста критичен човек и няма да крия забележките си. Най-малкото нещо е, когато човек бъде поканен някъде, да прочете в поканата какъв е дрес-кода. Това е... Всеки може да чете български и ако прецени, че не може да бъде подходящо облечен, горе-долу. Сега за жените една малка черна рокля задължително да присъства в гардероба. Не е нужно да се ходят по дънки и потници на коктейли. Просто това е супер недопустимо. Но хората се стараят. Все пак и да имаш стил и да се показваш всеки път в обществото в идеално състояние, това е свързано и със средства. Както знаем, че в България все пак положението не е прекрасно. Да. А има ли такива от тях, които изглеждат дори смешно? Да, има такива хора, но не мога да кажа сега в момента някакво има и не бих си го и позволила да кажа. Въпросът е, че човек не е виновен. Човек се ражда с чувството си за усет и за красиво. Именно поради тази причина има и професия стилист. Значи, ако не можеш да си комбинираш дрехите, въпреки това имаш супер много пари, обръщаш се към един стилист, който ще дойде, ще поговори с тебе, ти ще му обясниш къде отиваш и готово. Работата е свършена и никой няма да каже и гък за твоето облекло. Теди, много ми е приятен разговор с теб, но наистина времето ни приключва, така че последният ми въпрос към теб ще бъде къде ще прекараш тези светли празници, които идват и за какво мечтаеш, какво ще си пожелаш за 2011? Първо да си пожелая за 2011 да съм жива и здрава, естествено, защото да, и да имам супер много работа. Аз съм работохолик и обичам да работя и когато нямам работа съм изключително потисната и не се чувствам окей, но когато имам работа съм щастлива. Аз ти го желая от сърце да бъдеш много здрава, да имаш много работа и да продължаваш така да ни радваш, защото такива топ модели като теб в България има нужда и си да продължаваш да ни озаряваш твоята красота от много подиуми, както в България, така и по света. Много ти благодаря за гостуването ти в Коктейл в събота вечер. Мерси, мерси за поканата. Ето ме отново в студиото, откъдето излъчваме тук в зала Мати. Малко съм задъхан, защото с Теди Велинов разговорът ни бе
пред Националния дворец на културата на тази зелена морава посред декември месец. Вместо да е сняг, тревата вече е тръгнала прясно зелена. Когато вече е време да поканим и да ви представим нашият следващ гост, само че след малко. Този път си знам, няма да ми се обаждат по телефона. Ще говорим една много интересна и актуална тема. Хомосексуалистите, имат ли място те сред обществото? Ще видим само след минути. Сега отново тръгвам към зелената морава. Да. Темата в днешното предаване Коктейл в събота вечер е посветена на хомосексуалистите и имат ли място всъщност те сред обществото. Разликата между приемането на хомосексуалистите в България и Англия, също ще засегнем и този проблем, въпрос. Отясно на мен е най-известният човек, всички го познаваме, няма просто нужда да го представим. Това е Ицо Петров. Ицо, здравей! Здравей! Много ми е приятно да те видя, много ми е приятно, че дойде да бъдеш наш гост по тази тема. Ние с теб сме правили едно интервю на 20 години, Сашка Васева, за нашите зрители са го видяли. Така е, и аз го видях, много ми хареса. Радвам се, че ти е харесало. Сега сме тук до Националния дворец на културата, въпреки че е декември, но пък времето все пак го позволява. Надявам се, че за теб не е проблем. Въобще не е проблем, много е хубаво времето и се надявам, че ще стане хубаво интервю. И аз се надявам, Киро Скалата ще бъде пък отляво на мен, който е против хомосексуалистите, да видим всъщност какво ще стане. Чакаме го всеки момент той да дойде. Преди това теб ще те попитам как върви твой личен живот, професионален, какво се случва с теб, нещо ново. Ами в двата варианта, и личния ми живот, и професионалния, върват ръка за ръка. Аз не мога да се оплача и фактически съм доволен, тъй като имам и ангажименти за Коледа и Нова година. Бяхме на едно голямо мероприятие на 8 декември в Благоевград, в един рок клуб, и фактически с моята група рокерите направихме едно силно впечатление на почти три поколения, защото имаше много възрастни, имаше на средно ниво поколение хора и най-младите, които празнуваха. Но тъй като беше рок клуб, той не беше ангажиран само за студенти, аз успях да изпея парчета, които бяха преди години така много известни хитове, и сега по-съвременните, с които, да речем, много така дял има пианиста ни Драго Балджиев, и аз, тъй като музиката и текста са мои, и изпълнението, аранжимента на групата рокери. Едни голями аплодисменти за всичко това, едно голямо браво. Питахте няколко пъти извън ефир, пак ще те попитам, не те ли е страх след всичкото това, което изказа в разни предавания, всичкото това, което пише в ето тези книги, които виждате тук, Ицо Петров, Тайните на геелита 2, книга, която излезе съвсем скоро, и Тайните на геелита, строго секретно, виждаме много известни лица на тази книга. Аз виждам, че Кирил Вълчев Скалата идва също към нас. Очаквам го с интерес. Кажи ни първо, не те ли е страх? Ми, няма от какво да ме е страх. Аз съм един човек, който съм държал на истината много отдавна, от години. И моите колеги, и моите приятели, близките знаят, че аз съм един коректен и честен човек. Лъжата или измислените неща, които фактически по някой път се пишат в медийното пространство, мене не ме касаят. И фактически аз съм написал това, което съм видял през моя поглед. Тоест, винаги това, което коментирам, е видяно, усетено е по някакъв начин от мен. И тогава аз съм го предал в книга ли било, или в интервю. И фактически това е. Това са моите виждания по въпроса и аз съм ги казал на глас. Точно така, и аз съм, за да се чува истината, съвсем наживо. Виждаме Киро Скалата вече тук. Здравей, Киро! Чакай един път! Здравей, Брага! Много ми е приятно, че дойде. Чакахте с голямо нетърпение. Ние решихме да се усамотим тук. Добре. Също национално. В студиото, но няма проблем. Не, решихме да излезем малко извън студиото. Добре. Знаеш темата, по която си наш гост, това е за хомосексуалистите. Това е Ицо Петров, който ще ги защитава, пък ти знаем, че си против тях. Значи аз съм против всичко, което е против Бога. Така че в Библията пише да не го правим това нещо. Второ, нали, лично аз нямам никакви аспирации към мъжете, защото не мога да си представям това нещо. Това ще говоря, принципно ще говоря, и ще говоря и лично. Тъй като при лично на такива жени, като тази моята, или като тази госпожица до мен, как може да харесам нещо в мъжете? Харесам ги като мъже, нали? Здрасти, пич, как си, но не мога да си представя. Добре, кажи ми, ти имаш ли приятел или познат с различна сексуална ориентация? И как го приемаш това нещо, за болест и избор или начин пък да бъде различен този човек? Са три въпроса в едно ми задаваш. Първият въпрос, имам приятели такива. Защо ще кажа, общувам добре с хора, които са от другия бряг. Значи като че ли те са имат по-голям усет за естетиката първо, и аз съм естет в същото време. Художник съм бил, музикант съм бил.
В същото време те не си жалат труда и се хвърлят, работят хората, докато примерно другите мъже, нали, които са стрейт, те жените им като ги юрнат и като ги преберат вкъщи, те не могат нищо да правят. Те са ограничени, ходят като бабички по 8 часа на работа и после жената го фаща и го праща, ходи да чисти, да кофата да фърля, смотаняшка работа. И докато момчетата, които са от другия бряг, те нямат ангажименти и са готови първо на купони по всяко време, второ са доста любознателни. Сега аз не че защитавам, това е тяхната положителна страна, като личности, разбираш. Но аз не съм сигурен, че тя е свързана с сексуалната им ориентация. Тоест, това, че правят секс с мъже, не значи, че ги прави така насочени. Сигурно има и много други от другия бряг, които нищо нямат, никакви качества такива, но голяма част от тях са естети. Само да те... Дали е болест? Значи всичко в живота, което е греховно, е болест. Това е болест на душата, а може и да има промени в тялото, физиологични, на хормонална основа. Така че, ако високото ниво на женски хормони се счита за болест, то е болест. Ако не, просто изменение, женските хормони в един човек са по-високи и харесва повече мъже. Ицо, слушаш ли какво казва Киро Скалата? Ами, така горе-долу слушах, защото той си вижда нещата по свой начин, своя поглед, своя мироглед. Аз обаче съм гей, който съм повече от 40 години в шоу-бизнеса и на пазара, ако трябва да се рече така директно, и имам по-други впечатления. Аз съм живял и работил в чужбина и нещата не са като българското виждане за гейове, но всеки има право на мнение. Тук е много важно това да се каже. Уважавам мнението на всеки, а дали моето ще се уважава, аз съм го доказал и в медийното пространство, и в книгите си, и в на сцената, че мен въобще не ми пука. Той казва, че това е против Бога. Грях ли всъщност с хомосексуалността? Това го казва църквата и аз не мога да не се съгласа църквата това, което казва, но църквата, ако знаете и сте чели, Христо Ботев казал, не ти Боже, що си в небесата, а ти що си в мен, в сърцето и в душата. Нали, значи има различен. Ето и тук е различно виждането за Господ. Значи един може да го види по един начин, друг по друг начин. Аз го виждам по свой си начин и защитавам каузата на моето виждане. Като не преча другите да мислят както искат. А Киро, ти срещал ли си такива хора сред учители, продавачи или пък някакъв друг така важна дейност, която да упражняват? Какви? Да са... Хомосексуалисти. По принцип, системата на хомосексуализма в момента завладява всички части на, как се казва, на обществото. В парламента знаем, че има доста от другия бряг. И те като че ли сега дискриминират останалите на стрейт и се поддържат един друг. Значи, знаеме за някои много известни от другия бряг, които са финансирали други такива млади хора и ги вкарват в тази система. Тоест, децата се опират до там, че става като една секта. Фашат някой младеж, объркват му сексуалната ориентация от малки, като му дават пари и дават възможност да се изявява. И той, за мен от една страна е добре, защото стават много жени за мен, нали, аз като стрейт мъжкар. Но лошо е, ако сина ми го фане някой педал и го научи на тия фатки, защото ясно е, сега. Няма значение, педал, гей или каквото иде. Въпросът е обаче, че със сигурност, което сигурно е много хубаво да си с мъж, само че аз не правя секс, за да ми е толкова хубаво, а правя секс, защото съм мъж, защото се усещам жената като нещо, което силно ме привлича и с което да споделя любовта и красотата. А с мъжа нищо не мога да споделям. Разбираш, не става. Добре, Ицо, според теб влияе ли по някакъв начин хомосексуалността на работата на даден човек? Това, ако иска, защо да не влияе? Аз съм спал с хетеросексуални, които са искали за този миг да бъдат с гей. Значи те могат да бъдат и това не ги определя като хомосексуалисти. Това е за, както се казва, чук и чало и всеки по свой път. Когато обаче има малко по-дълбоки отношения, по-заинтересованост някаква за това дали иска да бъде или не, той сам си преценява какво може да стане. Значи, както каза той преди малко, че дават пари, дават облагодетелстват някакво младо момче, което, дай Боже, аз би се молил сина му да не попада там. Значи, той сам ще си реши дали да попадне, баща му въобще няма да му попречи, дори няма да знае. Но ако човека не иска и е категоричен, казва не, красиви жени, аз искам. Да, ама красивите жени нямат нищо общо с мъжете, и то с красивите мъже, с удохотворените мъже. Значи, той не иска да спи с такива хора, никой не го е хванал
там за врата или за оная работа, да каже, ела са тук да видя колко ти е голяма, дали ще ми стане хубаво на мене. Значи всеки си определя виждането за живота по свой начин и тук аз не мога да се съгласа с това, аз дали ще назидавам и дали ще кажа колко мъже ще останат за мене. Ако трябва да се слушам, че за него ще останат много жени. Значи още по-добре, за мене ще останат много мъже, с които аз ще бъда и да речем, за мене ще е по-хубавия този вариант. Аз му пожелавам тогава да смени това хубаво момиче, да намери друго, до него има също, аз ще си намеря други момчета, които само като се завъртат и казвам, ще стане. Добре, как ги омагиосваш? Има си магия. Каква е магията? Него може да го омагиосваш? Не, в никакъв случай. Първо, той съвсем друг тип човек е. Освен това, аз обичам да са от моя тип, рокаджи, изкуси и виждаме, че той няма коса. Значи не дей така, ние не. Има коса, бях хеви метал, имах хеви метал група, враче. Мисля, да. Това всичко е много хубаво, само че сега това, което виждам, тъй като той ме пита, нали, и аз отговарям. Значи има други хора, с които аз мога да си намеря начина, по който да се свържа, да се запозная и да си уреда въпроса. И то много точно. Без да плащам и без да правя подаръци. Добре, кажи ми, какво мислиш за гей-аферите в шоу-бизнеса и политиката? Двете твои книги са пред мен. Ти разкри много от тайните на гей-елита. Много популярни личности са именно в тези среди. Може ли да кажеш за някои така ново появили се? Аз казвам, третата книга, тя е петата поред, но третата на тази основа се казва Вълчи сърца и в тях се казва как се докопват те до по-високите етажи и как стават известни личности благодарение на тази ерархия хомосексуализма. Значи, това е факта, който аз не го крия. А колкото до това, че съм казал неща, които аз знам или пък съм проверил, да, защо да не кажа? Нека това общество да знае, че вече има един Лисабонски договор, който казва така, че всички имаме равни права. Дали ти си хетеросексуален, бисексуален, гей или транссексуален или травестит, всеки има свое място по слънцето. И никога няма да позволя някой да ми замахне с железен пръст и защо. Ми така съм решил, това е. Нито бъркам джоба на някой, нито го хващам за една работа. Значи аз си имам с кой да живея, как да живея и моя начин няма да позволя никой да ми замахва с пръст да каже как да живея. А откъде идва тази непоносимост към хомосексуалистите? Дали тази прекалена демонстративност, която... Не, не. Значи тя е, също е до известна степен някъде. Значи в обществото, в което аз съм живял, и в музикантите, и приятелите, и художници, и артисти, нали, с които аз съм поддържал връзка над 35-40 години, значи аз нямам такива да казват, ама то педрас, заеби, и от той на какво прилича, той е буклук и така нататък. Значи това са крайни отношения, които аз не бих казал за, примерно, един хетеросексуален мъж да каже, абе, какъв е той смешник, на какво се прави той? Интересен или какво ми нищо не е интересен? Значи тук тези неща вече въпрос до интелект, както той говореше за това, че има такъв момент в хомосексуалистите. Въпрос на виждане, усещане, уважение към ближния. И това, пак повтарям, Лисабонския договор го е казал. Значи всеки ще сбърка много, ако смята дори правителство, дори хората, с които аз контактувах. Аз отидох при шефа на МВР, Цветан Цветанов. И директно му казах. За какво става въпрос? Хомофобията, на какво прилича България? Вижте какво става, вижте тук Лисабонския договор, 10-ти, 17-ти член, какво казва там и така. Той беше обаче много коректен. Той казва, че няма хомофобия. Хомофобия, напротив. Няма такова, това е старо положение. Да, да. В момента, честно ти кажа, той е, хомосексуализма се рекламира широко. И то дори в Холивуд, като погледнеш, и героите станаха ни такива женствени врачи и слабовати, и телевизията и всичко. Прави света към бисексуалността. И затова пък аз като човек, който поддържа стрейт линията, рекламирам мъжкарската линия и то никога няма да стигне на едно място с един хомосексуалист, защото той, неговия избор е такъв, мой избор е такъв. Всеки има право на избор, прав си, нали? Но всеки отговаря и за грешките си. Ако вкарваш други в схемата и ги подвеждаш, тогава вече е сложно. Аз познавам големи момчета, яки такива, които също се въртат на другия бряг. Нали, това е просто, положението е трагично за мене. Специално мъжете си свършват вече, в смисъл официално хетеросексуализма, окей, се води, че всички са хетеросексуални, обаче тайно огромна част от мъжете станаха бисексуални, другите импотентни, просто не знам кой... Еми това може да ти говори, че ти изоставаш, не си по модата. Против, значи модата трябва да има добродетел. В мене това не е добродетел. Значи аз първо съм православен християнин, второ изцяло физически, психологически и емоционално съм настроен само изцяло към жените.
И това рекламирам, това промотирам, мъжкарството и плейбоя, разбираш ли? И то май само ти остана да ти кажа. Ами, брачи, откъде знам, те другите ги изпотрепаха, вкараха ги в затворите, избегаха от чужбина. В целия свят се рекламира това. Накрая ще стане като Содом и Гомор, всеки кой кого фане и къде фане. Става трудно, нали? Поне за мене. А интересно ми е, как ще реагираш, ако ще се промени отношението към твой приятел, някой артист, от каквато и да е сфера, ако разбереш, че е хомосексуалист? Не, бе, какво да променям? Това е ясно. Повечето имат добри качества, нали, които могат да стават за работа и за шоу-бизнес и за арта, така че това си има техния плюс. Нито ще си легам с него, нито ще говоря с личните му отношения, не ме интересува. То не може сега с всеки да си говориш за личен живот. Така няма какво да си развалям нещата. Гледай сега. Обаче, ако трябва да избера един човек да му възложи работа хетеросексуален или хомосексуален, значи, ако гледна точка на бизнеса, погледна, хомосексуалистът ще свърши по-добра работа от мъжкара. Обаче аз ще плата на мъжкара, разбираш ли? И защото иначе ми отива работата. Аз съм мъжкар, ще работя с хора, които са от другия бряг. Тоест ще загуба пари, но ще направя дискриминация. Защото работа къде си харчиш парите и на кой ги даваш и кой му помагаш, аз със сигурност ще направя дискриминация към хомосексуалистите и ще стимулирам мъжкарския лайфстайл. Без никакви огрозения на съвестта. Може да ми е приятел, нали, хомосексуалния голем пижде, обаче няма как, брат, че не може. Интересно. Ицо, кажи ми, какво смяташ ти за парадите, които се провеждат последните 2-3 години? Необходимост или напълно излишни са те? Не, аз не съм краен и точно това е хубавото при мен, че аз уважавам дори противната страна, дори човека, който, както в случая той казва, аз дискриминация ще направя, това е хомофобия също към човек, който е способен, но е гей. Аз пък бих направил обратното на него. Аз мога гей, ако е наистина много кадерен и качество има, да, но мога и хетеросексуален, защото той, ако ми покаже, че може и с пичовското си присъствие дори демонстрира, че нещо може, което е супер, аз съм за. И в интерес на истината това е много важно и виждам, че и в неговите мисли, така това, което разговаря, той си един съвременен човек. Устоява си неговите позиции. Не напразно аз казвам. Човек трябва да устоява своите позиции. Да, не иска, не търпи, не може да понася. Не е хомофобен, но пътя му е натам. Значи той си го защитава. Моя път е обратен. Аз нито ще го видя повече, нито ще го чуя този човек. Виждал съм го няколко пъти в някакво ток-шоу беше или нещо там. Big Brother, може би. Значи това моето уважение. Но аз като човек в шоу-бизнеса 40 години съм виждал и в България, и в чужбина, и по света. Ние много добре знаем, че Елтън Джон е гей, че Джордж Майкъл е гей, че Фреди Меркюри, който почина, също беше един гей. Това са изключително талантливи хора. Нека редовите хора да си гледаме там местенцата, където са ни дадени, а ония, които са гениални и са Мирин Шостакович, значи излишно е да казваме на той, че е буклук. Той не е буклук. Значи всеки има право на живот. Всеки има право на избор за сексуално отношение и сексуално виждане по въпрос. Ако той смята, че му е хубаво с гей, ще спи с гей. Ако смята, че му е хубаво с хетеросексуален и, както се казва, парашута му се отваря, ще спи. И който не иска или не може, или както той казва, аз не мога да си позволя такова нещо, той е прав. Как ще спи с някой, който той не може да го гледа, така му ли да си легне с него? Мога да го гледам, да. Мога да го гледам като човек, да си говориме, здрасти, да си работиме, да говорим в общи теми. Той точно това казва, което аз съм абсолютно съгласен, че не може да правиш секс по принуда или някой да те изнудва или насилие. Чакайте, тук има закони, както педофилия. Еми как? Педофилията и хетеросексуални към млади момиченца, но и гейове, които спът с млади момчета, 14-13 годишни. Значи тук не говорим за това. Говорим за отношение на мъж с мъж, на жена с жена. Не знам защо той като ще ли пада от Марс, не знае, че лесбийките Люси Дяковска е една сериозна лесбийка, че Галка от Каризма е една сериозна лесбийка. Значи тук това незнаенето на българина въобще води до едно, наистина една дискриминация. Човек трябва малко да е по-отворен към света. Дори хич да не го интересува от обща култура. Значи лесбийството в България вече е на много високо ниво. Ами Таня Илиева,
Таня Илиева, която е манекен, Зип, или какъв беше филма, който играе, много хубави отзиви за нея. За нея се знае с гръцката певица, племеницата Ексанта Перахи, мисля, че се казваше Зоя Перахи. Тая любов се знае, известна е и фактически колкото и да е Таня Илиева била модел и сега в момента е по чужбина, тази същата Таня Илиева в момента е с Руши Виденлиев. А ние знаем Руши Виденлиев кой е. Руши Виденлиев ще представя за метросексуален, той е с оскубани веждички, с лакирани. Да, обаче казва, аз не съм гей. Е, ти целият пищиш от всякъде си гей, твърдиш, че си метросексуален. Да, на някой може, или който има интерес да вземе парите на майката Зоя, каква беше Виденлиева, съм съгласен. Но да кажеш ти за един такъв човек, че не е гей, значи просто той няма мълчи. Той разбира. Да, той не. Да. Значи това личат е... си, личат си отдалече хората. Това тип плакати, които как да се крие да казват, не, аз съм мъж ми, ние знаем Иван Станчев, който горкира. Много съжалявам, че умря на 39 години и много съжалявам, че излъга тази Оксана и дете и всичко, но той от всякъде, където минеше, знаеше, че е един писък. Говорим за покойният Иван Станчев, астрологът на Гала в предаването на кафе. Който всички знаеха, че е гей, той казваше, аз съм мъж. Нали ме чу? Да. Така, кажете ми сега, тези хора, които изброихме, пък и тези, които не изброихме, защото те са много, помага ли им пречи тази сексуалност? Доколкото знам аз хората, които са в шоу-бизнеса, в културата, в изкуството, в науката, не им е пречило. В тоталитарно време е имало такива проблеми. Значи те са ги заключили, могат да ги изброят. Тарас Свиленов, Анастас Саме, балетист, Свиленов е драматург, кинорежисьор, кинокритик и така нататък. Но сега в по-новото време и тези години вече, в които се говори за демокрация, която е само май написана някъде, все пак има по-големи възможности и аз мисля, че тя толкова не пречи. Самия факт, че аз съм сега при теб и го коментирам открито, а ти сам знаеш и си гледал и си слушал в много предавания, аз мисля, че няма телевизия, която да не ме е канила да говорим на тая тема и особено промоцията на книгата ми, която беше гръм и трясък, искам да ти кажа, първата. Значи Тайните на гей елита, която е първата, и на Корисата са, ако са забелязали, най-големите хумориста, топ хумориста Георги Парцалев, Емил Димитров и Васил Найденов. Значи тук, за тези топ гейове, за които цяла България знае, значи никой от тях не е казал, Мицо, защо ме изтопоса на първа страница и защо аз съм тук. Значи хората са вече много над нещата, гледат много така широко скроено за живота на големите звезди, на истинските, защото аз ти гарантирам, че ти, аз или той, я някъде ни споменят, я не. Но топ хумориста Георги Парцалев, Емил Димитров, ма епоха бе човеко, епоха става въпрос. Във Франция съюза на композиторите, песните от Далида, от Николета, от най-големите френски певици се пеят. За какъв гей да говориме? За какъв? Виждате ли за какво става въпрос, уважаеми зрители? Добре, страшно ли? Накрая, тъй като повече нямаме време, равнопоставени ли са хората с хомосексуални наклонности? Къде да са равнопоставени? В България. Не, разбира се, как са поставени. Те наистина някои от тях парадират. И аз съм съгласен с това, някой като каже, че те искат да обсебват територия. Те са прави, всеки се бори за място под слънцето. И когато той някому е замахал и каза, ей, педерас, я да те еди, какво си там, седи долу. И естествено, че ще надигна глава. Не само ще надигна, ще стане, ще го удара. Нали разбираш? Правото си. А, така. Но това съм аз. Други не знаят как. И затова, когато ме попита за гей парадите, аз съм за да има гей паради. Нека да се покаже един резил. Ми, аз изне ли е резил? Той е резил отгоре до долу. Как резил? Сега ще кажа, значи, според мен в България са прияти хомосексуалистите пре-пре и даже толкова силно се рекламират, че вече ми идва на мен отгоре. Тоест, малко по-. Те завземат позициите и ако се рекламират, Азиз демонстрира, братче, целува мъже по устата, бърка им гащите. Какво искаш повече? Това е идиотщина. Идиотщина е това, което прави Азиз? Според мен е Азиз една долна циганка и аз мисля, че тя мястото е в Костинброд или там, откъдето беше. Но по принцип не мога да отрича таланта на този човек. Нали? Той е талантлив и както казва... Аз обаче се стреснах, извинявай, че те прекъсвам, не знам това да го излучим ли. Според мен, ако вие правите цензура, трябваше въобще да ме махнете и да не ме каните. Но аз скоро бех в няколко телевизии. Искам да ти кажа, че им свалям шапка. Примерно Маргарита Михнева, бати широка скорената жена, тя ми даде толкова
толкова неща и разказах, че тя ще се шашна и вика, тук пет дела, защото ние говорихме за политици, тук не знам защо ти не иска да говориме. И тя каза, пет дела ми спретна. Значи Михнева. А бях при един Теодор Ангелов, който е от Скат телевизия. Да, бях при ТВ при Бареков, преди когато беше тук. А бях в Нова телевизия при Иван и Андрей. Нова Плей. Значи, искам да ти кажа, че там никой не ми каза, но ти защо и даже аз споменах Васил Петров, че ми е бил приятел. Разбира се, преди 20 години. Поли Пантев, мутрата Поли Пантев ми даде 10 000 долара за годишните музикални награди на Art Rock Center. Ми никой не го отреза, въпреки че го снимахме в 8, а се излъчих в 10. Аз се бех прибрал, пуснах си телевизор. Няма да го режем, обещавам, няма да го режем. Само ще опитам нещо последно, тъй като каза за политиката. Яне Янев, тази цялата драма около него, каква е истината? Той е един селянин, скрита лимонка, който не само, че е гей, а той е голям гей. Зарад него ме викаха в 6-то районно, като там ме беше натопил, че съм му искал 100 000 лева, за да не го пиша в книгата ми. 100 000 цирка да му излезат на газа. И ако може и това така да остане. А срещу такива, като той е смешник, когато той е ходил прав под масата некъде на село или в Санданския пасъл в селата Козиловци, аз съм бил в София, Ицо Петров, завършил съм музикално училище, пял съм с най-сериозните рок групи, излизал съм чужбина като музикант и съм бил гей. Нито ми е пукал през комунизма, нито през фашизма, нито никога. Значи аз съм си аз и оставам същия на тези си позиции. И си уникален, просто нямаш... Да. Киро, финални думи. Финални думи, както казах, момчета, дръжте фронта, защото нашето време свършва на мъжкарите. Аз съм последни оцелял, бъдещето е това. Е, какво ще правим тогава ние? Янцо, събереш шетата, свикай повече хора да има и сега, еле, пък някой се отвори се, нали, човек. Само гей, бе, това, чакай да кажа нещо. Това означава, че козата си иска пръч. Ами като няма пръч, за какво става въпрос? Не, дей така. Значи, отново, може би тази среща да е първа и последна, но да знаеш... Няма да е последна. Добре, като сме били заедно, да знаеш. Абе, един Ицо Петров не го знаех и такова, но чу го, видя го. Значи, козата си иска пръч, ние не можем да дигнем краката всички и ми кой ще върши работа. Но, точно, я стои към момчета, стягайте се, защото положението е сериозно, бъдете мъжкари и жените да се грижат за нас, защото те като ни юркат и ние, виж какво става. Стават, връщат резбата по-слабите. Уважаеми зрители, темата за хомосексуалистите обсъдихме с Кирил Вълчев Скалата и Ицо Петров. Получи се доста емоционален разговор с Ицо Петров и Кирил Вълчев Скалата. Наистина изприказваха, особено Ицо, много интересни и скандални, бих казал, неща. Защо се смее целият екип? Какво става отзад? Това ми напомня нещо, как да се сетя сега откъде е това движение. Да, това е движение от Момичета на късмета. Така, това ще бъде нашия следващ гост. Буги, ти ме изненада. Дани от Момичета на късмета. Даниела Иванова от Риспечели Ризгуби, гост в коктейл в събота вечер. И така, сега ще имаме много късмет, защото тук до мен е Дани Иванова от Момичета на късмета. Дани, здравей! Здравей! Много се радвам да те видя, че си тук до мен след много години от липса от екрана. Ами да, може да се каже. Започвам с това. С какво се занимаваш в момента? В момента имам две прекрасни дечица, момче и момиченце. Гледам ги и отделно съм студентка в Софийския университет последна година. И след това ще бъдеш дипломиран? Дипломирана социален работник. Но имам намерението да продължа магистратура в УНСС с HR услуги. Супер! Това е нещо много различно от телевизията, от изкуството. Липсва ли ти телевизията и смяташ ли след време отново да се ориентираш към екрана? Колкото е далеч, толкова и близо, защото става въпрос отново за работа с хора. Аз харесвам тази тип работа, работа с хора. Наистина далеч от телевизията. Ами, за сега нямам такива планове, но ако ми предложат, може би бих си замислила.
Кажи ни сега всъщност как попадна ти в екипа на Къси? Може да изглежда много банален този въпрос, но нека хората все пак да знаят и как попадна едно момиче, което е от Пазарджик, идва и става, участва в това така популярно предаване Риск печели, риск губи. Беше обявен конкурс за нови момичета, на който аз се явих. Майка ми много настояваше, между другото, за да ме запише. Аз малко се дърпах началото, но все пак реших, дойдох. Участвах, не ме взеха от самото начало. И по време на тяхното турне те ми звъннаха, че имат нужда от още едно момиче и дали все още съм съгласна да участвам и дали бих разгледала тяхното предложение отново. И така се срещнахме с Къци в залата в Пазарджик. Те там имаха изява, състезание. И поговорихме си с него. Много се зарадвах. Наистина, супер много се зарадвах. Първо, когато той ми се обади по телефона и ми предложи да се видим. Хич не очаквах изобщо. Бях супер изненадана. Аз, едно момиче от Пазарджик, никой не ме знае, никой не ме познава и ми се обажда Къци Лапцаров. Бях много изненадана, много притеснена и в момента се чувствам малко така. Нищо, че не заставам за първи път пред камера. Притесняваш се сега от изявата или от самия Къци Лапцаров, да не би пък да гледа това интервю? Не, аз не се притеснявам от него. Ние сме в съвсем приятелски отношения имаме. Обаждаме се, поддържаме връзка и с Ива, с Силвия също. С Ива даже сме много близки отношения. Знаем всичко. Това ни е на нас хората, които се интересуваме от какво прави екипът на Къци, знаем, че вие сте много близки приятелки. Да. Много вече близки семейни приятелки. Така се стекаха обстоятелствата. И така, аз обмислих неговото предложение и веднага на следващия ден, общо взето казано, трябваше да се подготвям и след няколко дни заминах за София и се включих директно в турнето. Скочих направо. Тани, какво ти бе най-трудно? Знам, че Къси е един много принципен човек, много строг, дори бих казал. На какво те научи той? С какво ти бе на теб най-трудно пък да свикнеш? Ами, с камерите ми беше много трудно да свикна, с това да говоря свободно, както в момента. Да говоря свободно и да не карам хората от среща да се чувстват напрегнати. И трябваше да ги карам да се чувстват щастливи, да им харесва, да искат да го гледат това предаване. Първи сблъсък, когато трябваше да се чуя гласа на микрофона, това беше страшно. Така за мен е някаква трудност, може би. Иначе танците не. Танците не ме притеснявах. Аз съм била, вече била 12 години активен състезател по латиноамерикански стандартни танци и аз нямам проблеми с танците и това да излезна на сцена да танцувам. Но факт е, че камерите те снимат, говориш по микрофона, цяла България те гледа, обсъждате, някои те харесват, други не. Нали, знаеш какво е да си известен и да всичко така отрицателно, дали положителна енергия се излива върху тебе. Директно или индиректно? Сега, тъй като аз обичам да изненадам много моите гости, да ги провокирам по един или по друг начин. Дани, това са едно е микрофона, на която ти представиш участите. Сега кажи, че ще участва Мето от където ти се избереш. Както като си пита Дани, сега кой ще участва? Ти беше от? От Годеч. Чудесно, благодаря за напомнянето. Добър вечер. Сега ще изтеглим следващия участник в нашето предаване и така бъркаме в билетчета. Хоп, изтегляме Мето от Годеч. И вече аз си. Да, никога няма да го забравя. Разбира се, това са много емоционални за мен моменти, тъй като аз не скрия пристрастието си към Риск печели и риск губи. За мен това бе едно от любимите, едно от най-качествените дори предавания. За мене. За мене. Винаги ще остави и остави дълбока следа в мене, но истинска и красива. И само с положителни моменти вътре. Вие като че ли не знаехте още веднага, че предаването ще бъде спряно. Ти как се почувства, когато... И всъщност какво ти каза Къци? Как разбра по какъв начин? Можеш да ни опишеш този момент?
Нещата тръгнаха още когато преместиха предаването в 4:30 след обед. След това намалиха и времето му на излъчване. След това намалиха и финансовата част. И то се усещаше, къцини, събираше, говореше. Той никога не криеше такива моменти от нас, от целия екип, защото все пак ние работим с него. Ние сме един екип. Той е, да, шеф е, но е част от екипа, което е много важно за всякакъв тип организация. Когато шефът се чувства част от екипа, а не просто шеф, да, нали, страничен. И той ни е държал в абсолютна информация и то текуща, така, след съответните преговори, разбира се, с BTV. И то се усещаше, че може би и така ще се случи. Освен, че се усещаше, имаше такива и намерения и де-факто така се и случиха нещата. На мен ми беше трудно да се разделя. Това ми беше втората любов. Първата любов са ми танците, с които трябваше да се разделя заради втората ми любов, Рист Пачели. И след това тя се появи. Но, както съм казвала, не съжалявам, че съм спряла да танцувам. Напротив, танците са ми дали страшно много неща. Страшно съм благодарна. Първо, родителите са ме възпитали много добре, за което съм им страшно благодарна. Много ги обичам. От тук им пращам много целувки. А семейството ми е прекрасно, наистина. След което се намесиха и моите треньори от Пазарджик, Владо и Елена Николова. Здравейте, ако ме гледате в момента. Те също ми дадаха много добри напътствия, дадаха ми подредеността на състезателя. На състезателя да иска да е винаги в кондиция, винаги да иска повече, отколкото показва, и винаги да се стреми към най-високото. Тръгнали сме да отправяме пожелания и поздрави. Знам, че това интервю ще бъде гледано от голям интерес от Ива. Така че моля те, нека да поздравим и нея. Ива, здравей! Много те поздравявам и много се радвам, че сме заедно дори след края на Риска, на Горчиво. Продължаваме да сме заедно. Ива, специален поздрав от мен, разбира се. Дания, идва Коледа. Просто на прага вече сме на този празник. За какво мечтаеш ти и за какво така чудо искаш да се случи в твоя живот? Мечтая за здраве и за щастие, за спокойствие в моето семейство. Мечтая децата ми да растат искащи и можещи млади хора. Ще се опитам да им дам тази моя гледна точка, моя пътека. Ако те обаче искат да я приемат, приемат. Ако ли не, те си знаят. Не мога да им определям съдбата. И за чудо не мога да знам. Може би чудото е да хората да станат малко по-позитивни, малко по-усмихнати. Да, наистина на всички ни много тежко. Не може да си го... Но искам хората да бъдат малко по-позитивни, по-усмихнати. Навънка, в обществения транспорт, нека да си казваме извинявайте, нали, заповядайте, а не да има намусени, навъсени хора, които всеки, нервни, всеки има проблеми. Така е, Дани, дано всеки да се слуша в твоите съвети. Накрая само да те попитам, имаш един прекрасен син и една прекрасна дъщеря София. Кажи ни, те знаят ли за кариерата на мама преди те да се родят и по някакъв начин така проявяват ли интереса? Да, се пак много малки, но... Да, аз никога не съм крила. Винаги съм го обяснявала за... така, че те да могат да го, да го осъзнаят. Все пак те са много мънички. Иван е на 6 години, София е на 3, в момента ще стане февруари. Живот и здраве! И тъй като ние гледаме така малко настрани, няма да крием, че София е в студиото. Може ли да дойде да я покажем? Аз нямам нищо напротив. София, ела, мам! Ще дойдеш ли при мен? Не искаш? Тя се притеснява. Срамува. Е, като маминка. Добре, Дани, така че дай да се върнем към отговора на въпроса. Да, те знаят мама коя е. Знаят с какво се е занимавала. Водила съм ги двамата в студиото.
Запознавала съм ги с Къци, след това и с Геро. С Сива няма как, те се познават. Дори децата ни така много добре контактуват. Знаят много добре за мене и не мисля, че трябва да го крия. Не се срамувам, напротив, много съм горда от факта, че съм участвала и съм била част от този екип. Не само предаването, не това, че са ме давали по телевизията, че съм била известна. Да, преди хората, когато вървеше предаването, много по-често ме разпознаваха по улиците. Но сега това, че не ме разпознават... Не ми прави впечатление, не ми тежи. Напротив, аз се радвам, че съм една от цялото. И мисля, че всички трябва така да се чувстваме. Като едни от цялото, нали? Не една от всички овци, ама... Много ти благодаря, че бе наш специален гост преди Коледа. Смятам, че припомнихме на нашите зрители за тези хубави времена на Риск печели и Риск губи. Желая ти много късмет, успех и много здраве през 2011. Благодаря. Аз също и на тебе първо лично ти желая много успехи, много късмет и щастие на предаването, много успехи и дързайте напред. Това е решението и пътя. Уважаеми зрители, до мен вече една от кандидатките за водещи на предаването Коктейл в събота вечер. Богомила, здравей, Боги. Здравей, много ми е приятно. Също ми е много приятно, че си тук, че пусна своето CV, за да се пробваш да бъдеш наш водеща, т.е. да застанеш до мен, тъй като аз изгубих моята партньорка. Ами ще се радвам, ако може да стане това нещо. Кажи ни първо малко за теб, откъде си родом, какво си завършила, какво е твоето хоби? Ами аз съм родом от град Пазарджик, като гостенката Дани. Все хубави хора оттам излизаме. Завършила съм актьорско майсторство за драматичен театър, актриса съм, но мечтая да водя предаване, да участвам в телевизията, в киното. Хобитата ми са много. Да ходя на хубави постановки, на кино, да излизам с приятели, да спортувам. Добре. Кажи ни сега, с какво те впечатли нашето предаване и реши да си подадеш автобиографията? Ами впечатли ме точно формата на предаването, точно светско предаване, с гости, с клюки от света, неща, които в днешно време се търсят и което е най-гледивно. Всъщност аз обичам да чета пикантни истории от света, да гледам подобен тип предавания и когато го видях в дадения сайт, но много ми хареса и си казах, защо да не подам и аз CV. И водещия. Да, Кристина, няма ли да кажеш нещо за водещия се? Много ми хареса. Реших, че с него бих могла да си партнирам доста добре, защото е така експресивен и не е някой спечен водещ, който да те притеснява. И си казах, ето го момчето, Бети си тръгва, подавам моето CV. Точно така. Добре, знаеш ли, моите родители пък казват, че се държа много лигаво на екрана. Ти не я ли намираш тази така моя черта? Не мисля, че се държиш лихово, държи се естествено, което е хубаво за едно предаване, да можеш да скъсяваш дистанцията, за да можеш да извличаш по-така лични истории от гостите. Защото когато един човек скъси дистанцията, е много по-лесно да извлечеш това, което те интересува. Участвала си в Забранена любов, един много така култов и хубав филм. Каква беше твоята роля там? Сега трябва ли да казваме каква беше моята роля? Да, жена съблазнителка, руса, пикантна, както и в Стъклен дом участвах. Там бях фолк певица с моята прекрасна визия, в кавички. Нали, участвала съм, да, в български сериали, през времето в филми съм участвала, сега също ще излиза един филм по кината, няма да го казвам, също участвам в него. Така, боря се да си гоня това, което съм завършила, да си имам такива участия. Супер, Боги, много ти благодаря и се надявам, че ще станем така добър екип. Ще видим всъщност какво ще покаже 2011. Наистина си страхотен човек. Аз имах възможността да говоря с теб извън ефир, така че дано Господ ни събере. Дано. И аз си го пожелавам и ти благодаря за шанса. We'll be right back.
скъпи зрители, вече достигнахме до края на предаването Коктейл събота вечер. Надявам се, че темите и гостите в днешното предаване са били интересни и разнообразни за вас. Както ще ви кажем, че следващата събота на 25 декември, точно в навечерието на Коледа, отново ще имаме безброй талантливи, готини, интересни гости и един куп светски клюки, които отново ще представим за вас. Точно така, наистина сме ви подготвили интересни и любопитни гости и за тогава. Защо прелистам така, защото не мога да си намеря финалните думички. Се тук. Не, няма ги тук. Както и да е, ще импровизираме. Аз искам да те попитам само на края на предаването, какви сте впечатлението от този снимачен процес на Коктейл в събота вечер? Останах с много добри впечатления, приятно изненадана от гости, от начина на заснемане, от целия екип и най-вече от теб, Медо. И много се радвам. Не, благодаря ти много, аз се радвам 100 пъти повече. Бъдете с нас, както ви казвам, и следващата събота на връх Коледа, 25 декември. Пожелавам ви един много хубав 20 декември, когато Българската православна църква почита празникът Игнажден. На 24 декември е Бъдни вечер, много хубав, топъл, семеен празник. Бъдете, благодаря ви, бъдете с вашето семейство, съберете се около трапезата, сгответе 7, 9 или 11 постни ястия, разчупете погачата, запалете тамяни, изгонете злите духове. Злите духове, злите сили. Помолете се да бъдем малко по-добри, по-усмихнати, да вършим добри дела. И така, надявам се много подаръци да получите сутринта на 25-ти. Ще разказвате, като се срещнем на 25-ти вечерта. От мен една много хубава и топла вечер. Довиждане от мен. Wow.